Здравейте на всички, аз съм Спизи и днес искам да поговорим малко за това, което предстои от нататък, ако се абонирате за канала ми. Ако искате да гледате клипове в високо качество и добра видеообработка, добър геймплей и така нататък, може да се абонирате за канала ми. Всички от вас знаят как, ето този бутон. Тук ме пише, не е необходимо да се абонирате за себе си. Така, какво ще правя в канала ми? Като цяло ще качвам клипове на геймплей, предимно Minecraft, League of Legends, Counter-Strike и други игри, които могат да предлагате в коментарите на всеки един клип. Зависи от това дали харесвам такъв жанр игри и дали на мен ми харесват или просто дали обичам да играя в такива игри. Зависи от това мога да снимам тях. Иначе игрите, на които главно игра, предимно на които игра, са Counter-Strike, Minecraft Pocket Edition, на които няма да снимам. Също така на League of Legends съм много голям маняк. Ето виждате иконката тук. Много ми спомнят в Skype, извинявам се, ако сега спомнят. Това тук ще го оставя просто така, за да ми е по-намираем канала, да го намирате на други места. Иначе това тук не го правя аз. Тук ще мога да добавям канали. Също така може да правя икони на повече абонати, защото сега не е много належащо, и са доста малко. Ще сменям банера и профилната по-натам, като зависи хора. Ние първо да направим канала като цяло, да се развием и тогава. Така че аз бях Спизи. Ако този клип ви е харесал, не забравяйте да харесвате този и тези, които предстоят, защото ви обещавам добър геймплей, както казах в началото на клипа. Така че коментирайте позитивно, харесайте, се абонирайте. Аз бях Спизи и ще им следващото клипче. До скоро!